Добре дошли в Перущица. Градът на смелите. Градът може да е малък, но тук се е случило нещо голямо. По време на Априлското въстание, хората в Перущица са показали какво е истинска смелост. Хората тук са се борили за свобода и днес градът пази тяхната слава. Тук всеки камък пази история. Ако слушаш внимателно, ще я чуеш. Перущица не е само град, а е символ. Символ на хора, които не се предават. Hashtag I love this place.